за евтини игри, периферия, посетете kingwin.net. Така помагате на канала ни. Линк в описанието. И здравейте, хора, аз съм Точка на Беги Бойс Гейминг. Днес ще снимаме на Minecraft в Hypixel и познайте какво ще снимаме. Любимото ни Hypixel Size. Ето ги. Так, пак 5 игри. И като направя тая трета серия, може да направя нещо друго в Hypixel, ама най-много в Hypixel ще снимам. Така че да не пишете някакви там Delta MC и такива, защото аз тебе не харесвам. Хилт. Но с не знам повече. О, успех. Преда съм който. Крафта Gold X. Успех май, да. О, как да скай. Добре. Чето стоне. Не успях. Не мога се бакав. Путал голд хелмет. Моден. Как да. Добре, финишно. Sharpness on stone. Right, оп, и готово. Лекът мой да ги бия, не може. Kill it by zombie. И вече мисля, че тук ще убия. Ще умра. Зад мен точно има едно зомби. Майко, майко, моля те по-бързо, моля те по-бързо! Не успях. Yes, май. Да, успях. О, второ място. Don't kill it by TNT. TNT. Май нам дома за сече. Yes. И фагрант на флауър. И сега ще се върнем. Пак. Се! Добре, пак. Тук играем. Смилата голтор. Голтор. Ор. Не трябва да съм тук. Stone stand musical. Трябва да го направя. Аз не мога да си го таковам. Шерпнес. Вот. Така. Аз май го направих, да. Присъсло. Не, трябваше просто да стоя. Ето той не е. Бях фейлил таки. Но се успях. Майко, моля те. Да, трябва да му правя. Добре.
За. А, где? Кипенчик на дрова. Я с моим успехом этим пытаюсь. Не, на успех. Идем там фо. Эту катрату направить просто. Ну то, что на месте ты. Добре. Ще се върнем. Тук сме. Започвам. Малко. Бъл от ранга. А, не трябва да го правя тук. Така, така, така. Така. Оп, май го направих. Е, не го. Ти чурсо. Охо, първо място. Дон степен мусе. Така. И пак някой го щупим. Трето място. Гета. Ама успех. На един път. Ух, не, аз имам да спя тук да спечели. Аз никога не успявам. Хай пиксел са, ай сувет, ей. Не. Е, видим къщичката? Къде е къщичката? Не, не, не. Фух. Утпанк. Да, не помня това, куваш. Май това. А. О, това е много интересно. Това ми е любимото. Ехе, трето място. Iron ore. Ето. Кимпсо. Мра. 11 можех да бъда на трето място. Ех, е, това ми е рекорд, даже май. Добре, след малко ще се върксме. След 10 секунди ще почна. Мра. Е, с успех. То.
Не успях ли бе? Аз не мога. Опа! Fire Aspect. Аскипт. Тук. О, фук. Еееееш, успях. Ой. Скрывай деньги. Опа. Yes. Ледер. Успех, yes. Что у меня? Добре, изиграем. Мре. И дай да изиграем още една игра, не знам, аз защото си изгубих бройката на игрите. Така че дай да изиграем още една игра. То, ето, се. Добре, значи почвам след 5 секунди. Poison effect. Успях. Iron Golem. Кто? My bodyguard. Оп. Кто? Ух, хе-хе, не го забелязах. Недър. Ух. Оп, успях. Гро. Ес, успях. И сега някой ще го ще... Ари, аз... Ей, не успях. Искал го ще... Kill chicken! Готово. Не мога повече. А тях мога. Ла, почти всички ги имах. Wait fish. Не мога да го ударя никой. Я вече успявам. Ледър хелмът. Yes. Май, успех. Добре. Бутсворд. Не, успех, не успях. Не, добре. Кногбак. Yes. Тия некс нищо не бъде. Добре. Чакай, че не. Look at the diamond. Or block. Добре, айде. Така, 4 слабо, но аз се забавлявах. Не знам как е на вас. Интересно ви ли е това видео. Напишете в коментарите дали да продължаваме. Да продължавам. Ехе, какво сте? Да не да бе, не са ли хакнар? Вплично някакъв хакер. Добре. Добре. Напишете долу в коментарите дали да играя още на сайсовете, на Hypixel сайсовете, дали ви е интересно. Защото на мен ми е доста интересно това мини-геймче. Не знам на вас как е. Абонирайте се за канала, поставете по един лайк,
коментирайте каквото съм ви там казал и чао!